Мисля, че Лудогорец игра много добре вчера. Просто съжалявам, че загубихме по такъв нелеп начин в края на матча. Общо взето и моето мнение, и на всички хора, с които говорих, че не заслужаваше да загубим този матч. Мисля, че равният резултат най-подхождаше на двубоя вчера. Това, което мен най-много ме радва, е, че Лудогорец игра футбол. Нямаше опълчение, нямаше една глуха защита, ами напротив. Този футбол, който практикува Лудогорец, го показа и на Анфилд, което за мен е радостно. Всъщност това, което показа снощи отбора, показателно ли? Какво може да се очаква в следващите матчове? Аз моето мнение ще кажа, ако ще имам право, по-скоро надминаха очакванията ми, снощи поне. И мисля, че отбора е много добре сработен, много добре подготвен тактически. Сега знаете, че в футбола трябва и малко късмет. Това, което Господ ни даде срещу Стояла, вчера ни го взе срещу Ливърпул, тъй че не може всеки път да си победител. Но аз това, което ви гарантирам, че Лудогорец ще продължава да играе по същия начин и ще стреми всеки мач да играе за победа. Пък каквото стане. Намесихте и Господ, казахте, че това, което ви е дал срещу Стояла, ви го е взел. Разликата обаче, че Лудогорец е в групите на Шампионската лига, каквито са и фактите. Много хора обаче очакваха, че Лудогорец ще загуби с доста голяма разлика на Анфилд и показахте, че наистина всичко в отбора е добре сработено и всичко е окей. Сега какво да се очаква и срещу Реал Мадрид, който разби Базел с 5-1? Само за ваша информация да ви кажа, че бюджета на Ливърпул е 250 милиона паунда. Това са към 316 милиона евро. Значи над 50 пъти по-голям от този на Лудогорец. Аз вчера на Анфилд не видях 50 пъти разлика в играта на отбора. Тоест Лудогорец показва, че дори с малък бюджет се справя добре. Разликата на Реал Мадрид е колосална също, но ние пак ще се изправим да играем футбол и да си зарадваме нашите поддръжници и фенове, които ще да ни подкрепят и знам, че стадионът ще е пълен. Всъщност, реално ли се очаква нещо повече срещу отбор като Реал Мадрид, защото така с колеги си коментираме, че може би Реал Мадрид е и една класа над това, което показа Ливърпул, а пък и видяхме какво направи с отбор като Базел. Доколко наистина е реално да очакваме, че може да се направи нещо повече или наистина идеята ще е достойно представяне, пък каквото дойде? Несериозно ще от моя страна да кажа, че ние ще надиграем Реал Мадрид и ще го победиме, но бъдете сигурни, че ние ще излезнем, нали, ще играем на максимум на своите възможности и ще покажем нашата игра. Пак от тук нататък каквото стане. С А-сектор как стоят нещата? Дали ще бъде отворен? Има такива опции? УЕФА дали ще разреши? Имате ли яснота вие? Чакаме решението на апелативната комисия. Имаме силните надежди, тъй като защита ни е добре структурирана и мисля, че позицията ни е правилна, че А-сектор ще бъде отворен. Но все пак не мога да гадая. Чакаме решението. Всеки момент да излезне. Все пак имаше един такъв казус с Пари Сен-Жермен, ако не се лъжа, наложиха им тежка глоба 50 000 евро, но пък им отвориха двата сектора. Това може ли да е основа, на която да стъпите? Казусът на Пари Сен-Жермен е различен от този, за който ние сме наказани. Ние сме наказани за съвсем друго нещо. Надявам се, че има пак положително решение в полза на Лудогорец, тъй като смятам, че жалбата ни е добре структурирана и ние сме правата страна. Добре, благодаря.